С положителна оценка боеготов приключи оценяването в 3-ти батальон на 61-а Стрямска механизирана бригада. От 28 до 30 май бригадата, съгласно националния план за оценка, група от сухопътни войски с ръководител полковник Бояклиев извърши проверка готовността на военното формирование 42 000, декларирано за силите на НАТО. Комисията провери изготвените стандартни оперативни процедури, инструкции, техника, въоръжението и материалните средства за изпълнение на целия спектър от задачи. На проверката присъстваха наблюдатели от сухопътното командване на НАТО в Измир, офицери от САЩ, Германия, Испания, Гърция, водени от полковник Цветан Каменов от сухопътното командване на НАТО в Мадрид. Цялата дейност на наблюдатели се извършва от командването на силите в Мадрид. Те са мои обучаеми тук. Тоест, аз им проведох курс преди един месец и в момента тук обучавам или предавам моя опит на тях, защото в бъдеще, след един месец, те ще поемат тази дейност, която аз и моите колеги извършихме до сега в Мадрид. Те изразиха своето задоволство от подготовката и бяха впечатлени от големия процент военнослужещи, участвали в мисии зад граница. Аз съм подполковник Холден и съм от сухопътното командване в Измир, Турция. Всъщност съм много впечатлен от бригадата и организацията тук, включително от офицерите и войниците в 61-а бригада. Тук основно наблюдавахме вътрешната обстановка в поделението, направихме инспекция по документацията, по стандартни оперативни процедури и инструкции. Моите впечатления са основно от това поделение 61-а бригада. Впечатлен съм от първоначалния брифинг, който се проведе. Също голямо впечатление ми направи и това, че голям процент военнослужащи имат опит в мисии, специално в Афганистан и Ирак, и този процент е доста висок. 56% за цялата бригада и конкретно за 3-ти батальон 86%. Този опит, който придобихме, много ни помогна в работата по оценяването и изготвянето на документацията по стандартните оперативни процедури и очевидно ще ни помага и за в бъдеще, независимо от в какво естество учение ще се намираме. Аз съм бил в много страни, но в България ми харесва страшно много. Българите са изключително гостоприемни. Бях посрещнат по възможно най-добрия начин. Доволен съм от настаняването и отношението към мен през цялото време, прекарано в България. Аз съм майор Янгблад и също съм от сухопътното командване в Измир. За пръв път съм в България и българско поделение. Много ми харесва страната ви и хората са много топли, мили, гостоприемни. Въпреки че това е единственото поделение, в което съм бил, тук наблюдавах изключителен професионализъм. Проверка и оценката готовността на батальона се извърши съгласно националния план за сертифициране готовността на декларирани формирования. Като страна членка на НАТО, България има определени формирования и щабове, които е декларира, че може да ги предостави за изпълнение на различни мисии в целия спектър от задачи на НАТО и в зависимост от националния план за сертификация всеки 3 години се провежда сертифициране готовността на щабовете и формированията. И проверка готовността на 3-ти батальон се извърши именно в съответствие с изработения график за проверка на сертифицираните подразделения. Като подразделение с ниска степен на готовност, сертифицирането се проведе по фаза 1, проверка по документи. Основно, както споменаха нашите колеги от щабовете на НАТО, оценката се извърши по проверка стандартни оперативни процедури, стандартни оперативни инструкции, готовността на техниката, въоръжението, материалните средства, които са подготвени за поддържане действията на батальона при изпълнението на различни задачи. Оценката, дадена от щаба на сухопътните войски, батальонът е готов за изпълнение на така декларираните задачи. Какво му предстои на 3-ти батальон от тук нататък? На 3-ти батальон аз мисля, че за 2015 година ще осигури подразделение, което е към силите за отговор на НАТО, НРФ-15. Също така да поддържа готовността за изпълнение на текущи задачи по изпълнение мисиите на сухопътни войски,
Те са както е декларирано в Бялата книга на отбраната по изпълнение задачи за национална отбрана, задачи изпълнявани в подкрепа на международния мир чрез участие в мисии зад граница и в коалиционен формат и подпомагане дейността на населението при кризи, аварии и катастрофи в мирно време. На импровизирано изпращане пред паметника на падналите бойци за обединението на българското племе в района на бригадата, командирът на бригадата, бригаден генерал Димитър Шивиков, благодари на проверяващите и им връчи сертификат, плакет на 61-а бригада и символична напитка от Розовата долина. Brandy. Thank you for everything. Следващото планирано оценяване на батальона е през 2016 година.